Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да приготвите булгур с зеленчуци. За рецептата ще ни е необходимо 2 червени и 1 зелена чушка, замразен грах, замразена царевица, 1 глава кромит лук, гъби, булгур, червен, черен пипер, кимьон и сол. Точните количества ще откриете в описанието под клипа. Измиваме добре булгура и добавяме към него 250 мл вода, след което загряваме вода в кана или директно в тенджера и към нея добавяме замразената царевица. Варете около 3 минути или според указанията на опаковката. Започваме с нарязването на лука, като го режем на ситно. Обикновено през това време царевицата вече е сварена и остава да я отседим и преместим в друг съд. Отново загряваме вода, като този път добавяме замразената грах и варим около 10-12 минути или според указанията на опаковката. Използваме това време, за да си нарежем чушките на купчета и да ги добавим към лука. Грахта вече е сварена, остава да я прецедим и добавим към царевицата. И последно, нарязваме си предварително измитите гъби на купчета, но не ги добавяме в купата с другите зеленчуци. После ще разберете защо. Изсипваме булгура с водата в тенджера. Пускаме котлона на силен огън, слагаме похлупак и чакаме сместа да заври. Междувременно служете дълбок тиган на умерен огън и добавете мазнина. Намалете силата на котлона, на който варите булгура, до умерена. С помощта на бъркалка или шпатула разтелете мазнината, за да покрие равномерно дъното на тигана. След като се нагорещи, добавете лукът и чушката, като плана е да ги задушим за около 10 минути. Междувременно булгурът ни се опитва да изкипи, така че ще го оставим да се вари за известно време без похлупак. Добавяме солта при зеленчуците, след което ги разбъркваме и задушаваме за 5 минути под похлупак. Проверяваме дали са омекнали. В моя случай ще ги оставя за още няколко минути. Междувременно проверяваме нашият булгур, който варим от почти 10 минутки, което време съвпада и с указанията на опаковката, а и на мен ми изглежда, че вече е готов, тъй като почти е поел цялата вода. Елате, за да ви покажа. Изключваме котлона и оставяме булгура да се досвари на остатъчната топлина. Зеленчуците ни са омекнали и едва сега добавяме и гъбите. Те имат нужда от по-малка термична обработка, затова и не ги готвихме едновременно с чушката и лука. Разбъркваме си зеленчуците, намаляваме огъня на до умерен и продължаваме да готвиме под похлупак, докато гъбите омекнат. Време е да овкусим нашите зеленчуци, като за целта ще използваме черен пипер, червен пипер и малко кимьон. Като тези подправки не са задължителни. Аз ги използвам, защото на мен ми харесват. Ако вие прецените, можете да премахнете някой от тях и да добавите своя любима. Остава да добавим грахът, царевицата и свареният булгур.
Разбъркайте и опитайте. Ако е необходимо, добавете още сол. Изключете котлона и оставете сместа за още няколко минути. Сервираме дълбока чиния с малко спанак и парченце сушен домат в зехтин. Това е всичко от мен, приятели. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ще се видим в следващото видео.